Ето, драги пловдивчани, как нашата хубава градина, Цар Симеоновата градина е направена на гъс. Той извъртен мозък е направил това. Цялата градина е направена на гъс. Как може такова нещо? Не може да се мине от никъде. Кой болен мозък разрушава нашата китна градска Цар Симеонова градина? Будни пловдивчани, събудете се! Ето, погледнете. Гледайте и плачете. Погледнете, цялата градска градина е разкопана. Кой болен мозък ще разрушава цялата ни градска градина? Будни пловдивчани, събудете се!